Добър вечер, за вас ще приготвим гъби с топено сирене. Необходими продукти: олио, топено сирене, краве масло и сол. Първо изчистили сме си гъбите и сега ще сме ги налили в тавичка. Сега ще ги напръскаме с олио. След това ги осоляваме. След като ги осолиме, ги обръщаме. След като го върнем, ще сложим във всяко едно, ще нарежем едно купче от кравето месо, всяка една къпка ще сложим и ще сложим и топено сирене и сол. И след това ги слагаме да се печат. Гъбите са готови и трябва да сложим и топеното сирене, за да не ви се лепи, когато го слагате по лъжичката. Ще пръснем малко олио. И слагаме по едно парче от топеното сирене във всяка една гъба. Извинявам се, късно забъркна. След като сме сложили сиренцето, слагаме във формата да се запече колкото е нужно. Ударете един лайк, ударете камбанката. След като се изпече, ще ви покажем резултат. Така, приятели, гъбите са готови, което върви с чаша бяло вино. Ще се видим следващия път. Абонирайте се за канала, ударете един лайк. Това е от мене. До следващия път.